Уважаеми съдии, краят е близо. Двама от вас са тук за първи път. За други двама, това е пореден сезон, може би последен, да. Как можете да обобщите това, което видяхте в шоуто тази есен? Слушам ви. Да започнем от Юлиан Бергов. Да, кое? Добре, вие явно не чувате. Може би това ви е наистина последната възможност. Просто кажете, какво мислите за участниците тази есен? Да обобщиш. Вълшебни, невероятни, фамозни, изключителни. Да, Добре, сега нещо от сърце. Да. От сърце. Да, от сърце Джон Траволта и Горския. След като така ще приказваме, Джон Траволта отвърнете се. Може ли да погледнем, извинявайте, блузата на господин актьора? Това е гасок. Значи, според тебе Горския за какво е дошло? Ха-ха-ха, Сашко. Гъско му! Хайде, спираме. Цитирай си нещо от Цитронадис да кажеш. Това беше най-хубавият сезон, в който съм участвал. Това е най-доброто, на което би ти ви е способно. Радвам се, защото ще остане за спомен. Ще ми бъде на всички спомен. И на мен сигурно ще ми е за последно, защото може би, не знам, да не се случи нещо. Не вярвам, освен ако Свети Петър не се обади. Галена, как си ти? Аз въобще не бях подготвена за всичко това, което ме сполетя тук. Целиха ни с... Ножове стреляха по нас. То беше... Плакахме, смяхме се, разтърсиха ни всякакви танци и таланти. Беше много Просто някой да каже нещо по същество. Да, благодаря.